Здравейте отново! Здравейте, това е Джулия. А това е Коко и ние пак сме тук. Каквото и да си говорим, я виж, и цвета е сменен. Днеска винен бар е розов на цвят. Ето, това са две български розета. Без да съм ги дегустирал, съм сигурен, че ще ми харесат. По много причини. Розовото вино, розето, е в тренд от няколко години насам. Мога да кажа, че не само в България, но и в световен план. То бележи бум на продажбите. Причината е много проста. Това е вино, което е изключително приятно и за лятото, и за зимата, и подходящо за практически всякаква храна. Да, или за заместител на водата, също така. Избрахме за вас две много интересни, според нас, розета от един и същи сорт, защото ако ще сравняваме, трябва да сравняваме ябълки с ябълки и круши с круши. Да? Или пино нуар с пино нуар. Или пино нуар с пино нуар. Да, едно от интересните неща е, че двамата винари, или авторите на тези вина, те са много различни като личности. Интересно ми е това дали ще си проличи в тези две розета. Двете вина, всъщност, освен че са от един и същи сорт, произхождат и от две различни зони в страната. Да. Едното от Северна България, другото от Южна България. Севера и юга. Гражданската война сега тук при нас. Да, т.е. ние ще сравним два пино нуара от двете, така принципно казано, най-важни зони за българското вино. Винтова капачка е избрал Симо Симов, изба Старо Оряхово, новото му розе Епик. 2020, нали? Не греша? Не грешиш, да. 2020 година. Вино бебе! Първото ни вино от района на Старо Оряхово, което се намира недалече от Варна. Отново казваме Северна България. Ще сравниме подобен продукт от същия сорт от Южна България. Виното от пино нуар на Старо Оряхово Епик е реколта 2020, докато Better Half е 2019, една година по-старо. Да. Какво ще рече това? Ами всъщност ще рече, че би трябвало да търси малко по-сложно развитие и комплексност в вкусовия аромат. Добре. Почваме сравнителната дегустация. Колко към теб? Веднага се вижда, че Better Half е... Ние не казахме, че Better Half е много подходящо за нашия екип. Ето тук е The Better Half. Какво клише? Да. Тоест, че Better Half е по-светъл, а Епикът е по-тъмен. И двата цвята са типично за провансалската стилистика. Сьомга, Лучена люспа, бледа праскова. Да. И всякакви други определения са подходящи за цветовете, но българските розета следват тренда на провансалските си събратия и все повече избледняват в цветовете. Това мисля, че лесно може да се види и в рафтовете на магазините, които предлагат розе. Гроздето, този пино нуар е от района на язовир Цонево и всъщност съседен баир на гроздето, откъдето братята Ванкови берат своя каберне Фран. Ние вече сме били виртуално там. Здравейте, приятели! Здравейте, приятелки! Да. Искам да ми кажеш, че това не го знаеш. Абсолютно не го знаех. Интересно. Все повече ми се иска да посетя язовир Цонево. Кръстен на политкомисаря Цоньо Тодоров. 100 благодаря. Аерира. Юлия аерира. Свежест. Много приятен плод череша. Прекрасно, сочно, игриво, живо, вкусно розе, което ви обещавам, че ще ви донесе огромна наслада. Интересно да видим при Ники Далаков, както е казал мъдри български народ, едно коле е по-добро от 10 гушета. Дали там можем повече да потърсим
Epic парчето или пък нещо на Pink Floyd. Ама айде вече. Даша на Коко, Николай Далаков, който се завърна с този голям проект за по-добрата си половина или така нареченото гаражно производство, т.е. малки серии в малки съдове, предназначени за наистина хора, които, да кажем, са по-любопитни. Металика се правят на гаражна група. Колко извинявай, но Металика не са гаражна група. Се правят на гаражна група, казах. Колко е хубаво да имаш две различни вина с различна стилистика и двете хубави. Но от един и същи сорт, пак казвам. Именно, да. Да. Комплексността тук е доловима, т.е. отново правило, което е важно може би да изведем, не е задължително да пиете розе от последната реколта. Ако оставите розето 1 до 2 години, както в Прованс правят, всъщност ще получите малко по-комплексен продукт. Дали ви харесва или не е отделен въпрос. Дали ще го сервирате с по-простичка храна или по-комплексни ястия, ето... Или вместо вода. Или вместо вода. Ето ви насока. Тоест, 1-2 години след реколтата, розето търпи малко по-сложни. На третата трябва да внимавате. Скоро имах случай, между другото, да пробвам едно много особено розе 2016. Още си ставаше, че даже и повече. Но да, първата, втората година, това са най-добрите години за розето. Определено могат да се сервират с различен набор храни. Ако това предполага избор на по-леки предястия, тук вече можем да отидем с Better Half в така по-сложните комбинации, даже с сериозни меса. И не малко видове риба, нали така? И двете са подходящи за риба. Да. Не мога да кажа, че... Със сигурност има нещо много хубаво, което е всъщност за мен, аз така както го възприех в случая и с двете вина, още в момента, в който видиш бутилката и изобщо цялостно, ако щеш етикета и затварянето, те ти създават определено очакване. И всъщност очакването се потвърждава и в двете. Има хармония, цялостна. Но хармонични, определено комплексни вина. И двете препоръчваме горещо за лятото. Не само тях. Не само тях, има чудесни. Български. Розета. Защото вие ги обичате. И заслужавате. Ще завършим с едно парче на Pink Floyd, защото сме на розова тема и защото Коко ги обича. Ще завършим с едно парче с темата от розовата пантера, никакъв Pink Floyd и на Pink Floyd ще му дойде времето. Очаквайте ни скоро отново, пак в добро настроение. Не знам дали ще запазим цвета, но винаги високото качество. Цак, цак. На здраве, приятели! Така, на здраве. Приятелки. Окей. Слушатели. Аз съм Камен Алипиев Кедъра, човек, който ще ви щупи предаването, защото говори адски много. Много ме свързва с виното, защото професията, която правя съм готвач и храната и виното върват ръка за ръка. Нана и Вуте си говорят и Нана пита: Вуте, ти обичаш ли домати? И Вуте му казва: да, обичам, но само да ги ям.